как кричим медиа. Искам да попитам господин как скачи. Аз се казвам Жембюр Шишко. По приятелския метод. Приятно бе, господине. Аз съм Груила да обаждам от Зело Кричим. Здравей, аз съм от Зело Кричим, по някакво случайно. Не помня как когато Аз даже трябва да питам. Колко бъдете на ден и колко да продължи? аз съм тук там. Камалкова, как да продължи, Камалкова. Що това яко човече? Знаеш, Чакай да побърза. към Алкулова, сега да продължи към Алкулова. Към алкохола. На майкичката е. Аз нямам проблеми с алкохола. Алкохола има проблеми с мене. Значи вижда, ние Зело Кричим, пушим либа, пием ръка, пушим ярва. Вие го правите в 20 дена Зело Кричим. Квартал моми на хвойна. Аз ще